деца. Значи, кой ги прибра децата? А, не. Вазия! Гледайте, нормално се върне. Вот ми децата, е! Айде! Сега едно сме замали титлата. На все едно. Ей, вкараха и гол! А може и ние слезе на порите на малко. Ей, виж като отвълбваш си игра с детето. Мате, това на Герена не ма стане никога! Или онлайн на sportdepo.bg. С всяка закупена панелка получавате възможност за безплатна щанка на номер и име по ваше число. Официалната екипировка на CSKA Sofia на sportdepo или онлайн на sportdepo.bg. You never knew in the day and night you could be the same. You never knew in the day and night you could be the same. Давай, давай, вкарай му, вкарай му! Айде, армейце! Oh,
Пусти, не си!